АТ Пласт ООД е създадена през 1994 година под наименованието Агротрейд Инженеринг ООД в град Стара Загора. Дружеството стартира с производство на полиетиленови фолия през 1997 година, като започва постепенно да разширява както производствения си потенциал, така и пазарите, на които реализира своите продукти. В настоящият момент компанията е основно експорт-ориентирана. Производствената база на компанията се разполага на 6000 квадратни метра и прилежаща площ 12 000 квадратни метра близо до центъра на Стара Загора. Капацитетът на производство е 10 000 тона годишно, като продължава да се повишава след направените инвестиции в закупване на нови машини. Компанията използва само сурови материали с доказан произход, като ги закупва от световно известни и утвърдени компании, сред които са Borealis, ExxonMobil, Mitsubishi, BASF, SABIC. Това е гаранция за по-доброто качество на изготвените от нас фолия и гаранция към нашите клиенти, че получават най-добрият материал на пазара. През последните години, благодарение на успешно направените инвестиции, АТ Пласт ООД може да предостави на своите клиенти разнообразни решения и възможности чрез богатият си машинен парк от екструдери за раздувно фолио. Гамата продукти включва както обичайни монофолия, така и специални трислойни с изключителна точност в размерите и почти никакъв толеранс. Към всичко това, компанията притежава и 5-слойна инсталация за подготовка на специални полиамидни фолия за термоформоване и вакуум опаковане. Освен екструдиране, компанията предлага и допълнителна обработка на фолията във вид на полиетиленови чували, салфетки, калъфи. Те са идеално решение за всеки тип бизнес и продукти, както за маркетингови цели, така и за транспортно обезопасяване. Към всичко това, те дават възможност за оптимизиране на производствените процеси и за по-доброто представяне и защита на продуктите на клиентите. Сигурността при транспортиране на продуктите се осигурява благодарение на надежната опаковка и добрите практики на опаковане. Транспортните компании, с които работи АТ Пласт ООД, са утвърдени в бизнеса. Готови сме да доставим стоката във всяка точка на света. Компанията е сертифицирана по ISO 9001-2008, свързана с осигуряване на качеството на процесите. В допълнение, през 2012 година фирмата се сертифицира по PRC Global Packaging стандарт, специално насочен към опаковки, предназначени за хранителни цели.
Стандартът допълва и разширява мащабите и обхвата на ISO 9001, което е в основата на по-добрите производствени и административни практики. Освен тези стандарти, компанията е сертифицирана и по ISO 14001-2004, което е изцяло насочено към опазване на околната среда. Нашият екип от специалисти е на ваше разположение и е готов да отговори на всички ваши запитвания и да ви асистира както при възникнали проблеми, така и при намиране на по-добрите решения за вашият бизнес. Към всичко това, ние предлагаме и цялостни концепции и идеи за опаковане, които да улесняват и упростяват процесите на поръчване, както и са гаранция за по-лесно и бързо техническо обслужване. По този начин ще се спестят ресурси от страна на клиента и ще се улесни изцяло работата по доставката на крайния продукт. Към всичко това, компанията вече няколко години работи с SAP, което дава възможност за по-добра проследимост и по-бърз достъп до складовите наличности, както и при изготвяне на документите и по-прецизно съхранение на базата данни.